Добро утро! Епизод номер 159 от сутрешното предаване за менеджери. Темата за тази сутрин – проблемът не са хората с посредствено представяне. Отново идеята за епизода идва от изминалата седмица, която беше доста наситена с преживяване в тренинг залите, буквално всеки ден с различни клиенти. И една от често срещаните теми беше за това как ръководителите на екипи да си изпълнят задачите тогава, когато не само в собствения си екип имат хора, които срещат затруднения с изпълнението на задачите, но тогава, когато около себе си, в тяхната орбита има други хора, които също имат някакво посредствено представяне. И разсъждавайки се по темата, защото те непрекъснато се появява, нали, вярно е, че компаниите са големи. И аз в един момент си дарах сметка, че истинският проблем всъщност не е това, че има хора с посредствено представяне, защото, нали, по закона на големите числа, всяка компания, която има над 1000 човека, то дори може би и над 10, в която има, ще има човек, който сравнен с другите, ще падне под нормата на нормалната дистрибуция на или гаусовата крива за разпределение на качеството. Така че мисля, че това е съвсем нормално. Истинският проблем обаче не е, че има хора с посредствено представяне. Истинският проблем е как вие като ръководители на екипи работите и подкрепите тези хора да повишат представенето си. И тук е нещо важно, което трябва да се има в предвид, че и то не да го повишат. Естествено, че те трябва да го повишат спрямо определени стандарти, но забележете, че освен всичко останало, тогава, когато определен човек от екипа ви работи на 100%, той ще достигне 8, да речеме, на скалата от 1 до 10, ще стигне до 8 ниво на производителност. А друг човек, който работи пак на неговите 100%, ще достигне до 10 по скалата на производителност. Нека да го повторя, защото може с толкова много цифри да ви объркам. Тогава и въпросът от една страна, естествено тук идва при подбора на хората, но вие никога не знаете колко е техния капацитет, а пък той, честно казано, с течение на времето се увеличава тогава, когато те развият така умения в работата си. Но нека да повторя примерно какво имам предвид и всъщност върху какво трябва да се фокусирате като менеджери. Тогава, когато двама човека работят рамо до рамо и една и съща работа и двамата работят на 100% от своя капацитет, т.е. наистина цялото им внимание в нещата, които правят, един от тях ще е по-производителен от другия, което е съвсем нормално. Това не е истинския проблем. Истинския проблем е тогава, когато виждате човек, който може повече, но поради една или друга причина не дава всичко от себе си в работата. Т.е. той дори не си използва собствения капацитет. Т.е. има там делта. И какво правите в този случай? И всъщност вие може да кажете, че човек има посредствено представяне, защото примерно е неангажиран, немотивиран и така нататък. А той може да има посредствено представяне, т.е. представянето му да не отговаря на предварително зададените стандарти. И поради това, че просто не може. Нали, няма или не е обучен, или няма необходимите. Понякога просто дори може да е обучен, да има голямо желание, но да няма смелост и увереност да прави нещата, които се очаква да правят него. Нали, това пак може да доведе до посредствено. Но не иди много знаеш, много чел, много подготвен и също време само тази компонента, която липсва смелост и увереност, той пак може да има посредствено представяне. Сега, и виждате колко много фактори влияят върху това един човек да се представи под това, което се очаква. И излиза така, аз си дадах сметка, че всъщност то е почти неизбежно да имате хора, които да са с представяне под средното. Щом е неизбежно, това всъщност автоматично се превръща в обстоятелство. Тоест нещо, което винаги ще бъде около вас. Истинският проблем не е, че имате хора с посредствено представяне. Истинският проблем е вашата способност да работите с тези хора. Тоест да им помогнете да повишат представянето си. И това ще бъде по скалата естествено, да те си повишат или ангажираността, или знанията и уменията. И защо казвам, че това не е истинският проблем? Защото мога да ви дам друго сравнение.
като не истинския проблем, че има хора с посредствено представяне, а истинския проблем е вашата способност да работите и да решавате този проблем. Не този проблем, а да намерите начин да преодолеете това обстоятелство, защото то е просто обстоятелство. То не зависи винаги от вас, винаги ще има такива хора. И това, нали, искам да подчертая, че не е някакво осъждане към хората, които се представят по-добре, по-ниско от очакванията. В никакъв случай не е осъждане, защото вие никога не знаете какво се случва в света на този човек. Нали, през какви вътрешни, нали, формално всичко да му изглежда добре, но никога не знаете в вътрешния му свят всъщност какви битки води. Та, за примера, който ви споделих, който искам да ви споделя всъщност е нали, да превключите към кой е истинския проблем. Нали, и ще дам пример с все едно да си мислите, но, че имате проблем в офиса, че хартията на принтера ви спира, свършва. И това е проблем. Това не е истински проблем, ако си замислите, защото то е по-скоро обстоятелство, защото рано или късно хартията на принтера ще свърши. Истинският проблем е дали имате човек, който отговаря за консумативите на принтера. Истинският проблем е дали допускате състояние да попаднете в ситуация, в която трябва да се изпринтират много неща, но нямате хартия или нямате тонер. Това е истинският проблем. Дали при появата на липсата, как управлявате тази липса? Т.е. кога се появи това обстоятелство, каква е вашата реакция? Имате ли хора, имате ли план, имате ли човек, който разбира успява на тонера и така нататък. И бих искал да прекарате няколко секунди да поразмишлявате върху тези два примера за истинските проблеми, защото това е изключително важно. Тоест, че истинският проблем не е въпреки, че голяма част от менеджерите вече не мога, нали, вече може би бих искал да се ограничил от това да дам проценти, но голяма част от менеджерите мислят, че проблемът им е посредственото представяне на хората, че не могат да решат на тях. Но това не е истинският проблем. Истинският проблем е способността на тези менеджери, в конкретен случай вие, драги слушатели, нали, предполагайки, че хората, които слушат, са ръководители на екипи на този подкаст. Истинският проблем е вашата способност да работите с тези хора. Както истинският проблем в офиса ви не е, че хартията на принтера свършва. Истинският проблем е, когато свърши, да знаете ли какво да правите. Тоест, когато се появят посредствени хора те не са посредствени хора, а са хора с посредствено представяне. Това е хубаво, че се появи този лапсус, за да направя разликата. Хората сами по себе си на ниво, на съм ниво, са с такива каквито са. Тяхното представяне обаче съответно може да бъде отговарящо на определени стандарти или не отговарящо на определени стандарти. Тоест, особено когато дадете обратна връзка, една от характеристиките на качествената обратна връзка е всъщност първото нещо е да разделите човека от поведението, човека от действията, които прави, за да може той да се дисасоциира, да види какво прави и да ги подобри тези неща, ако иска. И замислете се на това. Другия проблем, който често се появява, като не искат да се подобрят хората около вас, това е техен проблем. За вас е обстоятелство, за тях е проблем. Вие не можете да накарате някой да поиска нещо. Може да създадете обстоятелство, може да говорите за разговори, но дали някой ще иска да си върши работата по качествен начин, си зависи от него. И вече и вашата способност да работите с хора, които не искат да си вършат работа. Тогава вие така трябва да... Най-лесното нещо е да тръгнете по дисциплинарната пътека и да стигнете до уволнение. Това е най-лесното нещо до момента, в който останете без хора. Но истинското майсторство в менеджмента, в управлението на хора, изисква с хора, които работите на първо място буквално с всякакви хора. И не само за да постигнете резултатите, които имате да постигнете заедно, но за да промените живота, те да се повярват, да всъщност да направите положителна промяна през работата си, не само в тяхната работа, но и в техния живот. Всъщност за мен това е и истинската работа на хората, които ръководят екипи, защото имат възможност да помогнат и да подкрепят и да съдействат за развитието на хората, с които работят. Това е за днешния епизод. Хубав ден ви пожелавам и до скоро. Чао!